Гьоте мъдро е казал, че винаги се учим от човека, когато обичаме. И аз, в продължение на най-хубавите си години от семейния си живот, всъщност с Любо, съм се учила от него на честност, на искреност, на всеотдайност и доброта. Така че, въпреки че главата му сребрее и е загърбил вече половин век, за мен той винаги остава най-скъп и най-любим човек. По този повод съм му приготвила една почетна грамота за най-добър съпруг. Приготвих я, защото той за 33 години успя да разбере 3 неща. Където и да съм, винаги е за благото на семейството. Когато и да се върна, винаги съм служебно ангажирана. И каквито и разходи да съм направила, те са крайно необходими.